Урок по смелост. Готови ли сте? В училището на барбароните има и много игри. А после си похапват. Много вкусно. Много вкусно. Оставете и за момичетата. Момичетата. Не мислете вече за това. Сега да чуем следващия урок. Как е мой смълчако Барбадане? Добре ли спа? Какво? Страшникът беше тук, той беше тук. Ей, не е шега. Аз съм толкова смел. Малко трепере. Хич да не те е грижа, Барбадане. Този път ние ще оплашим страшника.